На мен се падна честта да закрия тази годишното литературно четене, за което много се радвам, понеже аз съм зрелостник и това е последното ми участие. Ще ви споделя свои размисли за съвременни препратки, позовани на идеите на една величава фигура в историческото ни минало, Христо Ботев. Христо Ботев е забележителна фигура в историческото ни минало. Името му закономерно се свързва с предосвобожденската епоха, в която българският народ е твърде изтерзан и уязвен от тежестта на робския хомот. Но освен като революционно настроена личност с непрекланяща се глава и горещо сърце, Ботев е познат и като геният на българската литература. Творческият му път се слива в едно житейския. Прямотата, с която действа, изпълнявайки дълга си към родината, е осезаема в стиховете му. Ботевите слова са най-силните, най-дълбоко достигащите до съзнанието думи на отечествена обич. Писателят и литературен критик Людмил Стоянов прави акуратна преценка на времето, в което живее и твори геният. Стоянов споделя, че при онези трудни и неизбежни обстоятелства на човека с позиция не му остава друг избор, освен да бъде главният герой в народната драма. Немислимо е да бъдеш само безучастен зрител, когато пламъкът, поддържащ живия дух на съотечествениците, тлее и догаря с последни искри. Именно в това съчетание на чисто хуманни качества се крие гениалността на поета-революционер. В стихотворението "Борба" лирическият герой е възмутен от случващото се. Недопустимо е большинството от народа, особено интелигенцията, да бъдат като безчувствени за проблемите. Ботев в елегия ги нарича слепци с очи. Не са грях сиромашката глупост и просто съждение. Грехота е първенците на общността да бъдат родостъпници и лъжепатриоти. Абсурдно е този порядък да бъде увековечаван и изпълнява ролята на стожер за поробената нация. Стихотворението "Борба" е направена морална дисекция на обществото. Типичните глупци с мрачен поглед. Те поемат погрешен път, бидейки просто осланящи се на чуждия житейски принцип. Похлупеното съзнание не разграничава етичните категории добро и зло. Тази свещена глупост е обхванала народа и малцина са будните и активни в желанието си за промяна. Отчитането на проблема като реално съществуващ е крачка напред, но не е достатъчна. Ботев е привърженик на философията, че не бива да се очаква хубавото да дойде отвън. Кой друг, ако не ние самите, може да помогне по-адекватно? Подобни трудности съществуват и в нашето съвремие. Недоволство има, виновници също. И винаги ще е така. Неминуемо в цялата история на човечеството присъстват примери за полюсните състояния на духа и битието. Защото възгледите, предпочитанията са различни. Няма напълно еднакви човешки същества с напълно еднакъв начин на живот. Вреда на нещата е човек да се почувства ощетен, опарен от съдбата. Думата съдба е доста разтегливо понятие. Има виждания, че човек е ковач на собствената си съдба. И според тази философия, промяната, която искаме да усетим, трябва да дойде от самите нас. Понякога, гледайки други общества, сме склонни да мислим, че тяхното житие е богопомазано. Всичко, което притежавате и използвате, е плод на щастлива случайност. Но трябва да достигаме до извода, че благата, материалната и духовна свобода са постигнати от човека. Човекът е този, който твори, мисли и действа. Човекът се е възстановил след природни бедствия, 2 световни войни и редица други нещастия. Щом този човек го може го и всеки от нас. Да изградим живота си по-добре, както преди близо век и половина Ботев и други достойни личности са готови и с умисъл за свобода. Нека не почиваме върху труда на онези преди нас и не се осваляме на това, че съществува някой, който да е способен да премахне всичките ни проблеми и тързания, като чрез магическа пръчица. Във всяко общество има наложен стереотип на живот. Хаосът често наделява над установения душевен мир. Объркани и раздвоени, хората търсят своите принципи и околните. Но тъй като живеем във време далечно от патриархалната догма и християнските закони, ценностите са доста размити. Епоха на индивидуалисти, в която всеки има собствена вяра, свое виждане. Не са търсени подкрепата на рода или религията. Личната мотивация е постижима, но не е ли трудна за запазване и подхранване, когато масата навън е противоположно настроена? Или житейският опит е нещото, което ни учи да бъдем целенасочени и умеещи да се самосъхраняваме? Доста години назад, да речем в поробена България, подобна философия би звучала абсурдно. И до днес цитираме Левски с думите: "Ако печеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само мене си." Нагласата да бъде защитаван, да има на кого да се оповлава, е крепяла българския народ.
Идеята, че някой го е грижа да живееш по-добре, да бъдеш уважаван, да говориш народния си език, е била в умовете им. Вярата в човека и смелостта му да съществува. Религията като своеобразна спойка между хората също. Идолите, било то от плът и кръв или по стените на църквите, ни напомнят за различията с нашето съвремие. Днес също има идоли. Разбира се, е въпрос на индивидуалност на какво и кого ще се прекланя всеки от нас, на кого и какво ще се възхищава. Ще си позволя да предложа своите кумири, силните хора, тези, които по някакъв начин са осъкатени от живота или сломени от него, но които знаят, че лошо е не да паднеш, а да не се изправиш. Но говорейки за всеобщ пример за подражание, мисля, че отсъства позитивен такъв в наши дни. Но макар и без подобни идоли, можем ли да кажем, че на хората им липсва самоувереност? Не мисля. Гледаме парадиране с най-различни качества и умения, налични или не. Или както биха казали някой слаб. Най-любопитното е, че такива кадри не умеят да мислят в перспектива, да бъдат иновативни и да предлагат подобряване качеството на живот, например. Каква е тогава възможността за човека на бъдещето? Срещата с различното, системата проба-грешка обогатява житейския опит и остава най-вероятно решението за стремеж към баланс и хармония, доколкото е възможно в този сложно устроен свят. Придържащият се към крайности е по-често жертва на обстоятелствата и на хорското мнение. Човекът балансьор се нуждае от съмишленици. Макар и различни, хората са склонни да вървят към среда, в която се чувстват като в свои води и смятат, че са намерили мястото си. В такива отношения се появява и вярата. Да, онази изгубената, вярата към човека. Какви прояви на нравственост ще предложи нашето съвремие, все по-скоростния си напредък, предстои да разберем. Срещайки се с нови личности и попадайки в нови обстоятелства, ние обогатяваме както своя, така и чуждия опит. А това е смисълът на общуването – да бъдем ориентирани и сигурни в своя избор.